И здравейте, маняци, аз съм Идвилката от The Best Gamers BG. What the fuck, yeah! И днес съм тук да ви обясня малко за канала. Значи може да прочетете вие, ако в смисъл може да прочетете тук всичко, което трябва. Но да ви кажа, това да ще кажа повече всъщност от тъй тук, да ви кажа така. Създани геймър, както виждате тук, и снимаме заедно. И надяваме се да спрем 100 000 subscribe. Така. Ако гледате, между другото, това видео на 26.7.2017, май към, не знам, към 22 ще има стрим, но не съм много сигурен, смисъл, да, не съм много сигурен. И така, значи тук ще снимаме гейминг видеа, туториали, влогове, но в смисъл, поне аз ще снимам влогове, английски видеа няма да има. Поне аз ще снимам влогове, в смисъл, да, аз ще снимам влогове, но ще е много рядко. Ще е рядко. И така, общо взето това е за канала. Може да ни харесате в Facebook страницата, ето я, за да следите и там сме редовни. Само така, че няма корицата, защото не знам, що ни бъгнат. Това не паднеш ми другото. Да, както виждате, тук пише после пише, че може да играем заедно. Да, може, но да не се лигавите, да пречите и да ни нервите и тем подобни. Може и ако по принцип, ако искате ме добавите в Skype, трябва да сте се абонирали. И това е. И общо взето, да, дайте, харесвате ни видеята, абонирайте се и до скоро.